да се изправите, защото най-добрите помощника, да ги кажем. Вижте, след матч, който си загубил, малко чувствата са смесени. Без значение да срещу кой отбор сме играли. Ние се опитахме да играем волейбол, който работим един добър волейбол, но противодействието от среща беше на много високо ниво и така на лоши моменти не се получи. Проблема с нас дойде от, ако може да кажем, че сме имали някакъв проблем, на точка на нивото на противника, но първите два гейма изключително слабо работихме на сервис. Оттам не можахме достатъчно да затрудниме отбора на гостите. Третия гейм подобрихме нивото на сервиса и така видяхме, че повечето от нещата, които сме си говорили като тактика, започнаха да работят. Но разковничето с този отбор е сервиса. Ние знаем, че там нивото на блок и атака е на много високо ниво. И аз лично като блок мога да ви похвала на работа, която вършите на страхотно ниво. Рядко съм виждал толкова докосвания на топката. В момента не трябва да навлизам. Марица загуби този мач, но всъщност постигна нещо голямо. Според мен напълни вътрешния сектор на колодрума за женски волейбол. Какво беше усещането сред тези зрители и заобщо как те помогнаха на отбора? Вижте, аз благодаря на всички, които дойдоха и станаха съпричастни с това, което правиме и ни подкрепяха. Не мога да кажа колко хора са били, но се видя, че тази голяма зала изглеждаше така пълна и беше много приятно за игра. Благодаря.